Здравейте, аз съм Боби Борислав. Днес ще играем малко на Clash Royale. Да, с Mobizen. Ще снимам с Mobizen. Тук при мен е един приятел, който тук ще почна. Преди беше по-голяма арена. Тук играх няколко пъти срещу един приятел. Това ми е дека, това ми е първия дек, това ми е третия дек. Това ми е почти с такива епики. Почти казвам, не е пълен, но е почти пълен. Мога да го направя да е пълен, но не искам. Сега нека почваме. Може да загубим, може да спечелим, да се знаем. Дабъл мускетар, ще го нося. Serious Witch, the fuck. Това ще умреш. Дабъл мускетар! Добре, не ми пука, че си сложил дъбъл мускетер. Аз имам пък дъбъл уизард. Пукни се. Пукни се в дън земя при Кирми свинята. При новите участници Кирми свинята и Гошо Парлака. Сириус дъбъл... Не знаеш кой е Чоко Парлака? Не, умираш. 7 костата. Имам Валкерия, лапе. Не ми пука! И аз я имам. Ма пука ли ми? Не ми. Не! Тауъра ми остана на 60, да. Пак. Тауъра ми е на 60 кръв. Да. Добре, на кое място да сложа Валкайра? Валкия. Да. Абе не знам, брей си там някакъв дек. Се снимам. На стрелкинята или на гоблина? Нито едно от двете. На това... Защо речнах това чудо? Да. Тенкс, че ви сложи това, заради ми се точно за тази армия, която исках. Ей, he's rip. Да, рипе. И в този клип ще си направя дек. Дек. Ще направя дек. Абе дек бе, идиот. Сега. Балона. Не, на втория дек ще си направя целият ми дек да е пълен с епики. Така. Имам беби дек. Това и... Какво снимаш каза? Какъв сайт? Mobizen. Mobizen, бе! Сега да използваме този дек, да видим какво ще получи. Тракна човек, ти си най-добър. Няма пък! Ето какво създадахме. Килищата машина. Ground the big dragon and that no easy feat. The purple male haven who left the balloons. She grounds the baby dragon and that no easy feat. Всичкото му умира. 3 и 2 прави 5, значи окей. Точно. Течнати гоблинчета. Не! Why I put this little bitches? Ти принц ли пусна или какво пусна? Той ми пусна. Бати, ела ми помага, снимате. Не, няма. Ама човек ще загубя накрая.
Ей, какво? Минус 2 купи ласи. Минус 2 купи музео. What the... Няма смисъл. Да, ти имаш смисъл. Не, ти нямаш. Аз съм по-голяма арена от теб. Не ми говори. Добре, баба. Ще кажеш баба на майка си. Ще кажеш баба на майка. Ми да, вярно е. Ще ме охапеш. Добре. Не, don't touch my tower. Get this buggy. This buggy. Wow. Wow. Какво използва? Този път какво използва? Рип Тауър. Да. Там под компютъра това. Що? Да, добре. Под компютъра това, където се дърпа. Yes, please. Нашия дек. И това е за този клип. Надявам се да ви е харесал и бай-бай. Peace.